Айди Боже, ела. Ела тук, Лелю. Браво на момата, вече ходи и се държи с една ръка. Много си хубава, Божи. Много си хубава. Леко. Божи, Божи, айди Лелю, ела насам. Айди, ела. Ами че Лелю. Айди Божи. Оп, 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 оп. Хоп, хоп, хоп. Браво. И на Божито майка й. Оп. Направо си ходи тя. Много пръстовата е. Как ще проходи този изказ?